Липсва само канелата. Къде е? Това ще са най-вкусните палачинки с ябълки и пълнозърнесто брашно. Да ги направим. Разбити яйца, кокосова захар, тази е от Бали, чаша мляко и ваниловата захар. Много малко масло обичам да добавям в сместа. И сега брашното, което ще е някъде чаша и половина, слагам на око. После са ябълките и канелата не трябва да бъде пропускана изобщо. На едрото ренде. Една ябълка ще стигне. Много малко овесени ядки и готово. Ето го. Време за палачинки. Първата е готова. Толкова вкусно миришат, ако знаете само. Малко ябълки и за отгоре. Те ще са само с масло и мед. Липсва само канелата. Къде е канела? И накрая ябълките. Може да направите и повече сос по тях, но така за мен са супер. Кафе и палачинки. Толкова са пухкави и ароматни. Задължително ги направете за най-близките си хора. Хайде!